Христо Стоичков беше глобен с общо 7000 лева заради скандалното си изказване след вчерашната загуба на Литекс от Локомотив София. Камата нападна словесно за пореден път президента на Българския футболен съюз Борислав Михайлов, а освен това не спести остри думи и по адрес на съдията на мача Георги Йорданов. Естествено, че съм нервен, защото не може един, който иска да е някакъв фактор в българския футбол, да видя, че най-големият буклук. Най-големият буклук се показва не за един път, за два пъти. Не може да се подиграва с труда. Независимо, че сме загубили, но не може да се подиграва 90 минути с труда. Да се дига картони където си иска, каквото си иска, чисто да спани дава. Еми как да го направя? Как да влезе при тези деца? Какво да направя при тези деца? Да се подиграва труда с тези деца, всеки ден къде ги тренирам. И утре да ме сочи, че съм дал мача на Локомотив. Това не трябва да пишеш утре. Ще има мръщаци. Да, он е където он е спирал като същата работа. Където е футболен съюз, той е същия буклук. Какво може да е? Присъдете, ако не съм аз, какво ще е тук? Ето бива толкова простотия, бе, чак толкова. Бе. Чак толкова не бива. Видяхме ги за какво става въпрос. Цяла година ги траех. Цяла година ги траех да се подиграват с всичките. Вие виждате, кой става шампиони, как става шампиони. Он е другия, лягат, драват мачовете. Аз искам моите деца ги сочат с пръст сутрин. Мен няма сочат с пръст. Ще съм загубил един матч. И не ме е срам, че съм загубил. И не ме е срам. Една грешка сме направили, вкарали са гол. Окей, това е футбол. Но няма да се подиграват. Но няма да се подиграват. Добре, защо не потърсите някаква среща с Боби? Каква среща да търса с това, да? Или... С това. Или... Идем спомена ми тук. Май е тая работа, ще го търса. Е, това ако така продължава, до какво прави? Еми е до там. Докъде някъде го фана, е го преби, е това е. Това е стане. То не може, бе, това е подигравка на всякъде, бе. Ако съм ищен много голям президент, ще е единствения в историята на български футбол, който няма един стол на панесо да гледа него отбор. Аз ще ходя само на екскурзии.